След бъдни вечер всяка домакиня вече приготвя трапезата за довечера, навръх Коледа. Всичко, разбира се, е по-различно, защото вече не е нужно ястията да са постни. Това важи особено за региона на Добринище, където обожават местните продукти и ги комбинират в различни вкусови гозби. Антон Чавдаров, той ще ни покаже точно как се приготвя традиционната коледна трапеза именно в Добринище. Тони, здравей и честита Коледа! Здравейте и честита Коледа и от Добринище. Тук сме в дома на Жулиета и Здравчо Галчови, които ще ни разкажат всъщност какво представлява коледната трапеза. Честита Коледа и на вас. Как сте първо? Добро утро на вас и на вашите зрители на Нова телевизия. Честита Коледа. За нас този празник се казва Божич в Добринище, защото се е родило Божието чедо и сме много щастливи, че с това ваше предаване ще вледем домовете на всички хора на този прекрасен християнски празник и искаме да ви покажем тук нашата трапеза, която трябва да направим за този светъл празник. От която ще дойде апетите на всички, предварително предупреждавам, защото това, което виждаме, наистина е рядко се среща. Еми, това е нашия празник. Някъде по България празнуват с пуйки, но ние сме планински, суров климат не е нашия и предпочитаме от гудето да ни е нашата трапеза. По-стабилни, по-яки мезета и другото нещо, което е виното. И вино трябва да е цървено, яко, да може да грее. Капама ще правим, нали? Капама, да. Типичната Добринишка. Типичната Добринишка капама, която няма семейство в Добринище, което да не направя на този прекрасен празник. И в която, като гледам, месото е много основно, нали? Има 3-4 вида месо. Пилешко, свинско, телешко, кървавица. Нищо особено. Жук. Това, което си сме направили ние, наше всичко домашно. Как се реди сега? Ще редим ли капама? Еми, ако ще започнем да демонстрираме, сега ще почнем. През това време ще питам и дамата тук, Жулиета, какво всъщност друго слагате на трапезата, освен това изящество, което сега ще приготвя? Ами, с капамата трябва задължително да има и питка. Питката обаче се прави по-късно, за да е гореща, по-вкусна, когато се отвори капамата и питката да е гореща, вкусна, с късметчета вътре, да има нещо, което да покаже, че наистина е празник и всеки си очаква своя късмет, да видим какво ще му се случи през годината. То след капамата и питката, аз не виждам друго на трапезата, трябва ли? Ето и цървеното вино, което е задължително. Тази чаша за мен ли е? Да, на здраве. Живи и здрави и вие бъдете и цялата държава дано да бъде така усмихната, да бъдем всички много добронамерени, да има много здраве в тази държава вече, да има много успехи и да тръгнем по най-хубавия път, който може да се отчертая от Бога. И капама от време на време да има. Как върви приготвяването? Готовленията, как вървят и какво се слага? Първо долу ориза, това зелето, ориза и почваме да редиме месо от всички видове, които сме нарежали. Кървавица, сужук, пилешко, свинско, телешко. И като наредим един ред, слагаме копър, бахар, черен пипер, да финов лист. После пак слагаме така, както първия ред, да може да достигнем до края на тенджерата, да напълниме, за да има за повече хора. Това за колко хора стигани? Това се питах. Цялата наша фамилия, няколко 10-12 човека участваме в изяждането на капамата за празника. Има и по-активни участници, сигурно и не толкова активни. Тези, които спазват диета. Има по-активни, които са в по-добри в виното, има по-добри в яденето. И кой каквото обича това. А за колко време става капамата? За капамата става за 4-5 часа на тих огън. Бавничко, нали? Да не се бърза с капамата. Бавничко се пече и като стане готова, тя почва да си казва своето, защото замирисва цялата къща. А кога ние българите ще станем толкова подредени като капамата, както гледаме подредена? Аз не виждам това близко бъдеще да стане, защото много сме разделени един от друг, всеки мисли в различни посоки, което за мен не е добре, но се надявам поне младите хора да се умеят да
достигнат някакво ниво на някакъв хубав стандарт в живота, защото те вече комуникират с най-различни, има информация от всякъде за всичко и се надявам те да донесат бъдещето на тази държава, която трябва да се поуправи малко. И само да поканим и хората, само след 4 дни тук предстои празника на Добринишката. Да, това искаме да кажем, че сте поканени още сега да присъствате на това начинание, което ние сме подели вече Добринище няколко години. Искаме да популяризираме това прекрасно ядене, да го така покажем и на цяла България чрез ваша телевизия, ако може. И на 29-ти след обед всяка къща за гости, всеки хотел, всеки жител, който иска и милее за Добринище, ще направи по една капама и на центъра се прави така един базар, който и обича и иска да дойде, да заповеда и да хапне и да пиене червено вино с хубава Добринишка капама. Баници се правят, питки и това нещо се искаме да го популяризираме. Добре, капамата вече е подредена, готова е, слагат се подправките и след това отива за часовете в... В това слагаме и синя слива за... А синя слива защо? Малко да слади. Тя малко дава сладост на капамата. Само слива ли трябва да е? Само слива, да. И след това се затваря. А първо се слага така. И вино. Слагаме задължително бяло вино. Олио. И рецептата вече върви на към финал. По принцип, нашите ястия винаги има вино. Може да е бяло, може да е цървено, но вино присъства във всяка една гозба. Това си ние в кръвта тук, да се каже. Остави щастието да присъства във всеки един дом. Капамата е готова, ще бъде така подходяща за сервиран. След колко часа, казах? За 4-5 часа е готова. Ще се радваме да заповядате, да я накусиме и да пиме по едно вино, за да може на този прекрасен светъл празник да имаме червени бузи и пълен стомах, да може да е пълния рам на годината. Това предлагам да приключим от тук. Червените бузи са много важни, като червеното вино. Хубава година от Добринище и със сигурност, разбира се, заповядайте и на празника на Добринишката капама на 29-ти.